Горд съм и сега, като виждам резултатите от това 45 години. Нейните деца са тези, които са създали днешен Виетнам. Нека не говорим за война, нека не говорим за това, което е постигнато като независимо. Вие сте съзидателите на това, което е съвременен Виетнам. Виетнам може да се гордее с българските си възпитаници, а аз се гордея с вас. Благодаря за хубавите думи, които ще предам на вашите преподаватели, на вашите колеги, приятели, които не са ви забравили. Аз ви уверявам. Те живеят заедно с Виетнам във всяка една новина, когато се чуе за тази страна. Те продължават да я обичат и аз мога да кажа, че преподавателите са ваши скъпи, любими, които носят в сърцата си още спомена от вашите ученически, студентски години. Някои от тях си спомнят за вашите първи пакости, за вашите първи отсъствия, но си спомнят и за успехите, които много от вас са постигнали. Така че България се гордее с вас и аз мисля, че България след трудния период на прехода иска и вие да се гордеете с нея. Ще направим всичко така от посолството с приятелите на виетнамските тук в страната, че българо-виетнамските отношения да станат още по-добри. Вие чествате 45 години от завършването, от заминаването. Това е от старта, да. А пък ние до година двете страни. Надявам се съвместно всички ще честваме 65 години от установяване на дипломатически отношения. И аз съм сигурен, че добрата организация, хората, които са тук, лъчезарните лица и ентусиазма, който виждам у вас, ще ни помогне да отбележим заедно тази годишна. 65 години. Няма да се пенсионираме, ще честваме новото начало. Да живеят българо-виетнамските отношения и трябва да убедим другите, че те имат своето бъдеще. Да живее България, да живее Виетнам. Благодаря ви за много хубави думи за отношение, за дружбата между Виетнам и България.